Жули, пс! Какво? Жули, реши ли задачата? Нека я препиша, наистина не я разбирам. Май още не съм научила тази тема. Дай да препиша, моля те, докато учителят не е тук. Даяна, какво да препишеш? Няма какво. И аз не мога да я реша, много е трудна. Артем, какво става? Нищо, не мога да я направя. Аз я реших. Някой иска ли да препише? Ева, моля те, може ли аз? И аз, моля те. Момичета, нямах предвид вас. Момчета, вие искате ли да преписвате? Ева, може ли да съм първи? Моля те. Разбира се, че може, Дима. Дори дадох и на другите. Благодаря. Костя, толкова е готино, че Ева харесва Дима. Дима, по-бързо, искаме и ние да препишем. Момчета, чакайте малко. Дима, помниш ли, че преди излизахме? Може ли аз да преписвам от теб заради миналото? Не, Даяна, не може. Чули какво каза Ева? Само за момчета. Така ли, все пак можеш да ни помогнеш? Приятели, днес има състезание в училище. Какво състезание? Супер! А какво е? Не знам, но видях, че донесоха няколко кутии. Разгледа ги и имаше много хубави неща вътре. Добре, но аз искам да знам какво е това състезание. Трябва да го спечелим. Видяхте ли? Не искахте да бъдете приятели на Ева, а тя дава да преписваме. Да, ние сме и приятели и всичко е страхотно. Ако не бяхте толкова горделиви и носихте чантата й, тя би позволила и на вас да препишете. Даяна, може би трябва да станем приятели на Ева. Всички са на нейна страна. Приятели, потресена съм. Жули, ти също си с тях, а уж си ми приятелка. Това няма как да стане. Дъщерята на директора знае отговорите на всички задачи предварително. Даяна, противно на теб, аз съм много умна. Слушай, Ева, всеки ти е приятел само защото си дъщеря на директора, нали така? Тя ви подкупва, а вие като малки деца тичате след нея и носите чантата й. Да, Ева ни купува кифлички и банички, ами ти, Даяна, ти само ни използваш. И преди беше така, а сега Ева е по-готина от теб. Престанете, нашия клас се превърна в лудница. Да, звънецът! Предсакани сме! Даяна, ще имаме двойки, нищо не сме написали. Ами да, така и не научихме тази тема. Приятели, ако искате, закусете в столовата вместо мен. Мечтай си! Слушай, Ева, преди да дойдеш в нашия клас, всички бяхме наистина приятелски настроени и нормални. След това ти дойде и подкупи всички, а момчетата дори спряха да ни поздравяват. Не беше така преди, а си дъщеря на директора. Даяна, махай се от пътя ми. По-добре не ми пречи. Ами ако не те пусна? Даяна, пусни ме. Няма. Даяна, казах ти да ме пуснеш. Добре, Даяна, пусни я. Имам друг план. Ева, бих ти препоръчала да помислиш над себе си, защото ти ни скара. Даяна, ако е подкупила всички, тогава трябва и ние да подкупим всички. Как? Баща ми не е директор на училището. Може би да поръчаме вкусна храна, да организираме парти с сладкиши за нашите момчета. Това е добра идея. Момчетата ще разберат, че искаме отново да бъдем техни приятели. Е, и те са решили да ги подкупят, но това няма да проработи. Твърде късно е. Даяна, имаш ли пари? Да, на кредитната ми карта. Нека да купим всичко сега, а аз ще ти дам половината по-късно. Добре, хайде. Здравейте, може ли да поръчаме? Трябват ни сладкиши. Момчета, какво е това? Не знам, куриер го е донесъл. Нека видим. Добре, Дима, иди и внимавай. Костя, отвори и виж. Костя, по-бързо виж. Има някакви слушалки и четки. Мисля, че в училище ще има състезание. Да, това са наградите. Гледате какво има в кутиите ли? Ева, Ева, моля те, не казвай нищо на учителя. Просто ни беше интересно. Ева, просто искахме да знаем какво състезание ще има. Спокойно, учителят няма да ви накаже, кутиите са мои. Фу! Вземете кутиите и се обадете на 10-ти г да дойдат, ще има подаръци. Еха! Да вземем кутиите. Ева, мога ли да взема слушалките оттам? Донеси ги в класната стая и се обади на 10-ти г, ще има подаръци. Добре. О, Ева, здравей! Как си? Добре дошли, вземете си подаръците. Какви подаръци? Състезанието започна ли вече? Казах ви за доставените кутии. Да си вземем подаръци! Хайде! Няма състезание, току-що купих всичко това за моите приятели. Хайде!
Да, а може ли да донесете и чаши за еднократна употреба? Даяна, също чини за еднократна употреба. Да, и чини за еднократна употреба. Ще организираме парти със сладки в училище. Даяна. Ще се обадя по-късно. Какво има, Жули? Приятели, за вас е всичко. Отвори го. Кой искаше... Аз. Заповядай. Яна, разбрах, че искаш да правиш готини селфита със светкавица. Заповядай! Благодаря ти! Има и статив. Някой, ако иска да снима готини видеоклипове. Аз! Заповядай! Има и химикал, Яна, за тебе. Ева, отвори кутията със слушалките. Не се притеснявайте, поръчах много подаръци. Всеки ще получи по нещо. Какво имаме тук? Игра? Кой харесва игрите? Маруся? Следващата? Какво имаме вътре? Слушалки? Благодаря ти! Какво? Решила е да им купува нещо отново? Даяна, мисля, че сладкишите няма да помогнат. Ще помогнат! Приятели, решихме да организираме парти със сладкиши и дискотека. Кой ще дойде? Никой! Даяна, няма смисъл, прецакани сме. Ужасно е, мислите ли ни е прочела? Имам друга идея, да вървим. Хайде! Това е мое! Не, това е мое! Маруся! Маруся, има химикал! Дай ми го! Маруся, много неща са за теб! Каква идея имаш? Жули, знаеш ли какво ще им поръчаме? Какво? iPhone 11 Pro! За всички! Даяна, представяш ли си колко ще струва това? И какво? Ще взема от парите от картата на мама! Даяна, майка ти ще побеснее! Не ми пука, най-важното е, че те отново ще са наши приятели. Да изберем, ще взема по един златен за момичетата и маслинов за момчетата. Ще взема и черен и бял. Даяна, колко струват всички? 10 000 долара, Жули, поръчах ги. Даяна, не трябваше да го правиш. После те ще бъдат наши приятели, а не на Ева. Виж, че тя им прави подаръци всеки ден. Даяна, ако сега им подарим айфони, след това ще искат кола. Жули, вече е късно. Айфоните пътуват към нас, а парите са взети от картата. Даяна, това означава, че купуваме приятелство за айфони. Да, Жули, нямаме избор. Ако не ги купим тези айфони, те няма да са ни приятели. Ще бъдат приятели на Ева, докато завършим, а ние ще бъдем мишките. Благодаря ти, Ева, толкова си добра. Вижте какво имаме. Ева ни ги подари. Да, купила им е... Когато дойдат айфоните, те ще забравят за Ева веднъж завинаги. Жули, куриерът се обажда. Вдигай. Здравейте, да? Жули, айфоните са тук. Ще се радвам да видя физиономията на Ева сега. Да, идваме, изчакайте. Да тръгваме. Побързай. Даяна, да бягаме по-бързо! Да бягаме! Приятели, купихме ви айфони! Изберете кой искате! Има златни, бели, маслинови и черни! За всеки има! Еха, толкова подаръци! Яна, не разбирам, шега ли е това? Не знам! Какво? Поръчали сме подаръци за всички! iPhone 11 Pro! Костя, ела, знам, че искаш маслинов айфон! Наистина ли? Даяна, има ли айфони за мен? А за мен? За всички има, дори за 10 г. Еха, Ева, вземи си боклуците. Ето, нямаме нужда от това. Даяна много си готина. Ева, Даяна е вече по-готина. Тя може да ни подари всичко. Проработи! Даяна, колко пари похарчихте, като сте купили айфон за всички? На кой му пука, момчета? Всичко правя за приятелите ми. Хайде, Жули, да подарим айфоните! Лоша идея беше да започнеш тази игра, Даяна. Проработи! Хора, честно казано, не бива да сте приятели с тези, които са ви приятели само за облаги. Приятелството трябва да е истинско. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката. До скоро! Чао! Чао! Да, тя ще им купи тези играчки. Даяна, ще те убия. Момчета, изчакайте!
приятели, потресена съм! Жули, ти също си с тях! А уж си ми приятелка! Това няма как да стане! Дъщерята на директора знае отговорите на всички задачи предварително! Това няма да стане в нашето училище! Дъщерята на директора може просто да взима отговорите от баща си! Не знам, видях куриер да носи много кутии!